Антонина Стефанова Попова. Съгласна ли сте да сключите брак с Атанас Костадинов Корунчев? Да. Атанас Костадинов Корунчев, съгласен ли сте да сключите брак с Антонина Стефанова Попова? Да. Кумовете Рени и Кирил Захариеви са свидетели, че двамата по своя воля са решили да сключат този брак. Бракът е магия, която слива две същества и им открива смисъла на живота. Той отвоява силите на човек да се справи с всякакви неволи и дава отговор на повечето въпроси. Бъдете смели, отдайте се един на друг и ще постигнете много. Но не изгубвайте себе си. Бъдете два бряга, но построявайте мостове помежду си. Бъдете два океана, но свързани с твърда земя. Бракът е свещен съюз между двама, в който те създават свое неповторимо семейство. Нека вашето семейство бъде щастливо, здраво и дълголетно. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Той е символ на честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е символ на прегръдката, която ви свързва, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Така както линията на пръстена няма край, така да няма край и вашият стремеж един към друг. Моля, разменете си пръстена.